Разходката продължава. Купихме парфюми. Един с ориенталска нотка и един с флорална. Ето вижте за какво става въпрос. В Истанбул живота кипи. Всичко е на макс. Има както от най-скъпите, така и до най-ефтините неща може да си купиш. За всеки гудеца вика има по нещо. Вижте за какво става въпрос. Продължаваме с чаршията. Не. Най-обичам на чаршия да съм. Виж какво става тук? Гевреци ли е това? Дундурма? Не смияли вчера. Види, яра ми опореч и дундурма. Тук виж какво правят. Това са пици. Пица. Чикън барбекю пица. Пица, да. Баба Митка, що не купихме парфюм, бе? Има сигурно 20 парфюма в тях. Нещо се сетиш, мой да изим. Не. Дали и тя искаше армаган? Аз ще взема нещо, бе. Да, ама става поръчи, гледай и оглеждай си, ако видиш нещо подходящо, казваш. То така са пазари. Като видиш нещото и решаваш за кой човек е. Според това, кое на кой подхожда. Вижте какви неща има. Ти взимаш едно подарък. Но какво е това? Не, какво е това? Ти вземи едно Подарък. Но това е шампуани ли? 50. Не, душ гел май. Душ гел? 50 лири? Сапун. 150 турски лири, 4. 150 лири, 4 душ гела. Той на дугайдата. Айде нататък. Виж и тук има други, виж. Шлакови. Това какво е са? Лак. Лак. Искаш ли лак? 45 Вземи си лак, бе. лири. 45 лири, без пари, бе, човек. За 4 лева. Ама то е... 15 лева, 4. 4, ми, взимай. Не, тук пише едното е. Едното е 45. Ага. 5 лева, Да. 15 лева, 4. Да, ама може и едно да вземеш, ако искаш. Едно за 45. Просто ако вземеш 3, едното ти е за промоция.